Студен Гаранчанци, професионалната подходена единица е спирана с нота. Целостен брой. Капотира командир Христо Кунов. Повелите извърши с нота. Да, пожар на пролете. Пожар в училище Сандо Масък. Кой се явува? Наставник в лично възпитуване. Дека е пожар? Пожар на трети стъпно Сандо Масък, задимане цялата посока има загрозено ученици. Добро, останете приберени, довага екипа за скоро време. Има пожар от училище Сандо Масък. Има загрозени деца, пожар е на третия спрат. Вземете всички потребни мерки. Напад на група на затваря училище, загрозени ученици, нова група напред!
Ей! Ага. Де ти трейсом? Де?